Ей тоя пич, който анонимно пуска следната тема. Видях поста, не му отговорих, след това реших да му отговоря. Значи, пичо е. Пред мен имам следната дилема. Крипто съм от 2 години и насам, огуркия. Точно от върховете насам. Между другото, чак малко, 2 години колко е? Сега сме юни 2022. Юни 2020 година. О, не. Той е влизал на 10к. Това не е толкова зле. В момента би трябвало да е на печалба или на нулата, не е толкова зле. Ако е вкарал правилните ауткоини, ако е продавал, нали ще е и доста по-напред. Така. Сега, значи. Крипто 2 години. Има в момента немалка сума за неговия джоб, която той вече е инвестирал. И като цяло е стабилен ходвар. С другим човека не се притеснява, биткоин се запътил към нулата и така нататък. Може да се каже, че е биткоин макси. Не е по хазарта изобщо, затова не трейдвам и ще държа яко. В реалния живот активно събирам за жилище. Да речем, че имам 50% от желаната сума в лева, но цените на, в момента не позволяват да купя нищо. Категорично съм против кредити и това не е опция. Лични съображения, стереотипи и така нататък. Убиме с камъни, аз кредит няма да тегля. Интересно. Дайте ще пусна на анкета, в която ще опитам вас следното нещо. Вие бихте ли взели ипотека, заем, нали, ипотека, за да купите жилище? Бихте ли взели заем, ипотека, за да закупите жилище? Аз мисля, че бих. Особено ако е фиксирана лихва. В България, ако няма такива, значи България не бих взел. Бих взел в Англия. И да или не са отговорите. Не съм против ипотеките, особено ако е с по-голям депозит и особено ако е за, как да кажа, в подходящ момент на пазара. Та човека каза, ипотека не иска да взема, има 50% от парите на, за жилище и му трябва другите 50%. Дилемата ми е, понеже ми трябва около 2-4 години още, за да събера останалата част, дай може да съм на крака и да мога да бачкам на същата работа. И цените на имоти не скочат още на 2x, защото нали, той докато ги събере тия пари, ако цените на имоти пак се удовият, нали, келфайда. Дали сега да обърна целия фиат крипто, другим да си налеговете в криптовалути, в биткоин главно, защото нали кажа, че е биткоин макси, просто за да го опазя от инфлацията. И каза да го опазя от инфлацията. То хубаво, ма дайте да се върнем тук в TradingView да видим кое е положението. Биткоина, инфлацията започна се засилва края на миналата година. Нали е тук горе-долу, октомври-ноември. Тогава биткоина беше на 50-60 хиляди, в момента биткоина е на 20 хиляди. Не ми звучи много добре. В същото време обаче, нали, хеч срещу инфлацията беше и златото. Ако отворим златото, гледайте златото. Гледайте, върха е март 2022 година. Окей, чакам. Края на миналата година, значи е тук. Значи злато е било 1800, сега е 1700. Злато е също надолу, от пика се е пак яко надолу, нали? Косъл каза, няма по-добър хедж срещу инфлацията от това да си инвестирал в себе си. От това да имаш здрава работа, сигурна работа. Няма, това се оказва. Да. Но тук идва другия ми личен принцип. Никога не вкарай всичко в една инвестиция. Много добър, хубав личен принцип. Помагайте, защото се чувствам тъп, загубен чукундур. Личиш, че е пълен сектан човека. Боря се със себе си всеки ден и не мога да взема трезво решение. Вярвам в крипто, в частност биткоин, но имам много променливи, които ме спират да съм all in. Твърде лично е да пусна от реалния профил, затова е анонимна публикацията. Като цяло, доста добри отговори имаше, заради това реших да не съм месел, обаче след това реших, хайде аз ще коментирам. Веднага харесах едно коментар, който е бил първият отговор. Не вкарвай повече, отколкото можеш да си позволиш да загубиш. Това е. А тези чекундури, деца смеят, няма нищо смешно. Това е правилният отговор. Дай си мисля, е така, ако ми опирам да кажа, ето го правилният отговор. Де да караш повече, колко сме сближи да загубиш. Често казано, и аз чукундурих, защото пестях за депозит за имот. Но за депозит за имот в Англия. И реално парите ги пестях за депозит за имот в Англия, ги вкарах в биткоин. Обаче какво направих? Изкарах ги в момента, в който имах пари за цял депозит за имот в Англия. И така. Друг въпрос след това, какво става? Ма няма да коментираме. Който е гледал старите предавания или плейлистите започни тук, знае. Тъй, и след което, значи, и тук човек се шегува, famous съм, знаех, че трябва да стана криптогуру, моля ви, не съм готов за отговорността, която идва с салата и така, така. Тъй, сега, не се очаква имоти да правят X2 ините 2 години, по-скоро пазарът на имоти се успокоява в момента, на места даже се договарят за цени надолу. Не бих посъветвал купувач на имот да бърза в момента.
Значи сега, има тук едни български имотни експерти, няма да казвам имена, те си знаят кои са, които казват, че няма лош момент за купуване на имот. Няма лош момент. 100 000 евро имота, купуваш. Средната цените на 70 000, купуваш. Защо? Нали не си чакал 70 000, защото по-добре е ипотека на 3% на 100 000, отколкото 7-8-10% ипотека на 70 000. Което някъде има лойка. Ма за това трябва фиксирана лихва. Най-добре са били хората, които са купували, нали, на фиксирана лихва. Или тия, които купуват на 70 000, да купят на 70 000, след като са паднали цените на висока лихва, обаче след няколко години, когато паднат лихвите, да рефинансират заема. Което е много важно в договора да има възможността за рефинансиране. Което какво означава? Че трябва рано да можеш да изплатиш заема, нали? Защото, абсолютно примерно, имот на 100 000 на 3% лихва, за 30 години ти общо взето почти ще го изплатиш двойно този имот, нали? Ако не, сега не знам точно каква е математиката, двойно ще го изплатиш на двойно или по-двойно или няма значение, но двойно ще го кажем така. На 3% лихва за 30 години за 100 000 имот, 200 000 ще изплатиш. Груби сметки, отново трябва да се помня някакъв калкулатор, че сега трябва на тетрадката сега да го смятам, че да видя точно със сложната лихва, нали, какво ще се получи. Но няма че, и сега идеята е следната. Че не е сложна лихва, защото сложна лихва е когато е положително, когато в момента изплащаш, нали, е друго, няма че не разбрахте. Ма тъй, сега въпросът е следният. Ако вземеш на 70 000 на 7% лихва, нали, на по-висока лихва, или на 5%, на 6%, няма че, на 70 000, плащаш на по-малка главница, по-голям процент, и в края на краища, може би вноската ще е горе да усъща, въпреки с скептичен сам, според мен ще расте, не, защото пък на главата, да, горе да усъща една и също ще бъде, но идеята е, че такова, че, не, малко би трябвало да порасне, да, но идеята е, че това, че ще можеш да рефинансира. След 3-4 години, когато дойде първи удобен момент, ако си фиксира на лихва на 7%, и което, нали, не звучи добре, просто рефинансираш. Паднали са лихвите обратно на 4, на 3%, кажеш на тази банка, изплатете инфоная банка заема, те ти изплащат, това е твой новия заем и вече от 7% на 3%. Така че аз просто не мога да се съглася, че няма по-подходящи и по-неподходящи моменти за купуване на имоти. Според мен просто хората, които се продават, занимават с продажба на имоти, те естествено, че никога няма кажат, ей сега тези години не са подходящи за купуване на имоти. Нали? Нали, има логика. Никой няма ти каже такова нещо. Обаче не е така реалността. Та. Не се очакват имоти да набрат така 2-1 години, по-скоро пазарът са такова, така. Проблемът е, че спестените пари ти ги яде инфлацията, но инфлацията във вид на цените в магазина. Някои от експерти открито тук да ти каже очакван тренд и дали да вложиш, дали е сега или да изчакаш. О, човек, няма такива неща. Експерт във Facebook ще ти даде тренда нагоре или надолу ли информация. Пълни глупости, дете, четете във Facebook коментари и така да вземате финансови решения. Аз очаквам тежка зима, примерно, което според мен ще се отрази, ама знам ли, но за имоти не бързай, събирай. До голяма степен съм съгласен. Ако хоризонтът ти е 3-4 години напред, биткоин е добра опция. Да бе, ама all in ли? Сега ли? Сега ли ще вкараме всичките пари в биткоин, точно когато имаме рекордна висока инфлация, вдигане на лихвените проценти, вдигане не знам с какво, според мен просто не е момента за all in. Въпреки че да, всичките технически индикатори on-chain data и така нататък ни показва, че сме дъно. Съгласен съм, време е за покупки. Време ли е за all in? Отговорът е не. Просто не е. Злато, вземи и стегли един кредит, като дръпнеш един път, ще видиш, че не е страшно. А, окей, ще кажа да нямам пред кредит, за да купи злато. После, ако се видиш повече пара, винаги можеш да изплатиш предварително. Не е финансов съвет. На жилища цената ще падне, биткоин също ще падне, поне 6K. Не се плаши, ножа е дървен. Значи, вижте сега, не съм... Такива неща от рода на сколко ще падне биткоин, човек нищо не се знае, нищо не се знае. Унещо, че дори с информацията, само те знаят какво ще стане. Никой друг. Ипотеките в момента не е никакво още решение, специално за имотния, така. Добре, прескачам, стигам до моя коментар. Ако имаш хекс пари, а ти трябват Y пари и си сложиш парите в Z, за да си стигнеш целта, ми звучи като хазарт. Слагам на червено. Защо? Защото искам да си удвоя парите. Ама защо очакваш да се падне червено? Ами, защото е 50 на 50 все пак. Трябва да имаш ясен план очаквания, ако ще затваряш пари в биткоин. Особено ако не са пари, които можеш да си позволиш да загубиш или поне да затвориш за 4 години напред. А парите, които са за имота, не ми звучи като пари, които човек може да си позволи да загуби. Не го превръщай в казино. В момента е много индикатори светят, че сме на дъното. И от тук би трябвало да тръгваме нагоре. Но ако продължават да прецакват фермерите и започне да няма храна по рафтовете, на кой точно ще му пука за биткоин, че да може цената на биткоин да се вдига?
казваш да си предпазиш парите от инфлацията, ами биткоин хед също инфлацията ли? Коя инфлация? Отпечатането на пари или от липсата на производство, което води до удвояване на всичките стоки? Не го правяште в казино. Значи, е това нещо да хеджа срещу инфлацията. Нали, просто е криво разбрано според мен. Няма такова нещо като злато е хедж срещу инфлацията. Инфлацията в момента е зверска. Ко става с златото? Нали, аргумента тук беше за златото, между другото, че то златото в момента е само на 2К, на същата цена от при 10 години. Това наистина е така. Виждали, при 10 години, през 2011 година, при 10 години, 11 години, златото стига за първи път цена от 1800-1900 долара. 10-11 години по-късно е на същата цена. Ами, тя инфлацията ти изява 30-40-50% от парите в същото време, който е държал парите в биткоин, в злато ги е налял преди 10 години, в момента е на загуба. В момента е на загуба. В момента имаме зверска инфлация, злато пада надолу. Нали? Какво става? Къде е хеджа? Къде е хеджа? Никакъв хедж не е. Нали? Ма няма хедж, човек. Злато ни яде ли са, пили са, строили са с него. Какво ста прави? Нищо не ста прави. Електрониката, аз мога да направя с него, ланец мога да направя. Ами яш ланци, бе! Кофти, финансова ситуация, имам пред макроекономическа, няма такова нещо като хедж срещу инфлацията. Нищо не. Знаеш кое е хедж срещу инфлацията? Хляба, брат. Хляба е хедж срещу инфлацията. Купуваш, как се кажеш такова, брашно, купуваш брашно, когато дираш вода вкъщи, какво друго ти трябва, за да направиш хляб? Вода, брашно и какво друго? Май това е само, нали? Слагаш там вода, нали така се прави? Как се прави хляб? Как се прави хляб? Миш, че брашното го ставаш на таковата, капиш там вода и почваш да месиш, нали? Стана на тесто. Нали това е само? Няма яйца, примерно. С яйца вече става друго, не хляб, става питка. Нали така, не се бъркам. Виждам, че Марто намери таковата. По-добре без пътеката. Копище, чукундури. Кредитите е финансов инструмент, който не е за всеки. Кредит и лихвата му като функция от времето може да е нож две острията. Важно е да може да се борави. Така е. Мая. Мая. А маята какво е точно? Инвестирай в вторият на хартия и олио. Маята какво е точно, е? Маята. Аз знам, представям си нещо, обаче защо е нужно? Тя какво прави? Тя задържа, нали? Тя е химия просто такова. Смисъл, тя е нещо, което кара реално ги такова. Ги... И без това няма да слепнат едно с друго, нали така? Та това е, няма брат, няма хедж-то инфлацията. А маята е набухвател. The fuck? Аз мисля, че това нещо да ги кара да катлипил, нали? И ако не сложиш маяко, ще стане много тънка питка. Под така гъста, те. Марто, думата любопитство, чувал ли се? Искам да знам какво е мая. Няма значение ли ще отварям пекарна. Не съм по хазарта изобщо, затова не трейдвам и ще държа до край. По-голям хазарт, това държиш даден актив хикс време с надеждата, че се покачи, няма. Не съм съгласен, кажи го това на бюфетката. Де държи компании в негото портфолио от 50 година сам. Както е някой, че ще имам така сега всички такова коментари. Кажа моето лично мнение, което е различно от това на Пламен. Не си вкарай всичките пари в крипто, диверсифицирай разумно. Ма никой не трябва да вкара всичките пари в крипто. Виж сега. Чакайте се, досах малко. Значи сега. Аз боря само с две неща. Стейбари или фиатни пари и крипто. Толкова. Ама защото чакам крипто да бие всичко друго възвръщане, възвръщаемост първо и второ, защото за пари, които могат да се позволят да загубя. Загубя всичките си пари в момента, ама и тия в банката, ама и тия в крипто, ама и всичко загубя. Голямата работа. Продължавам да спестявам, това е. Просто съм човек, който е достатъчно млад да може да си позволи да рискува. Като имаш деца, като си на 50 години, като си на 60 години, нямаш място за риск. Просто моят риск е огромен и аз напълно съзнателно го вземам, защото искам екстраординари, нали, извън таковата резултати, нали. Което до голяма степен звучи малко като казино, ама е в нещо, което съм налял много часове и разбирам. Та, в момента е много добра инвестиция в физическото злато и сребро. Аз съм съгласен, според мен злато в момента е подценено. Абсолютно, може да е 2К днеска злато, приложение, че преди 2 години беше 2К, преди 10 години е било 2К, а 40% се увеличиха парите. Злато и аз го харесвам като такова, среброто не е толкова много. 70 години по време на голямата криза злато и среброто са се вдигнали 20K. Вярвам само биткоин има бъдеще след години, най-вероятно ще е съборил злато от неговия трон, но кризата е тук и сега.
не е след години. Аз в момента бих искал да имам поне 20-30% от парите си в кеш, просто защото наистина не се знае колко надолу ще падат пазарите и колко време ще отнеме това управлението на нещата. Има шанс, само след 2 години всичко вече да е цветущо. И тогава вече пазарите вече са нагоре, нали, са на 2-3x от тук, горе всички пазари. Но какъв е шанса? Нали? Не е гарантирано, има шанс, но не е на 100%. Когато започне истинския финансов колапс и мелтън, златото и сребото ще помпнат като шиткоин по време на бумарк. О, не съм съгласен, човек. Не може да разчиташ, че златото ще да бъмпне яко с 50-100%, 200% и така нататък, когато има истинския мелтдаун. Той са пълни глупости. Пълни глупости, ми кажеш, човек, почва трета стона война и ще злато как ще изгърми. Нищо няма изгърми, хляба ще изгърми, преди малко обяснях. Ядосак са, да, то сте на мнение като мене.